Еквірмець. Денито. Така. I will be the daddy, you will be the Eddie. Давай, брызу. Дени, ти ли си? Да. Опа. Може би сте виждали тази игра някога, някъде. В този живот сме загубена рана. Когато единият Сега ли съм яйцето? трябва да избереш с партньора си кой да е яйцето и кой да е човекът. Да. И там после... Трябва да носи яйцето, И без после, да го спуска. и после е там, където показвам, там ще сменяме, там, да, сега чакай да покажа. Да. Ето тук ще се сменяме, на тая точка. Така, браво. Светът е толкова голям и страшен. Няма ли да умрем? Няма. Оха, Че няма. виждам факли. Така, добре. Браво. Яйчицето ти е живо. И е уморено. Чакай. Бам. Помнете хора, ако яйцето се щупи от начало. И двамата умираме. Да. В случай ако Дарян се щупи, край. Как го кажа? Ако Дарян се щупи, край. Живота ни приключи. Чакай. Аз се движа. Чакай. Яйцето се движи. Къде сте виждали още някъде? В кой YouTube канал сте виждали още някъде, че яйцето се движи само? Без помощ на човешка сила. Чакай. Така. Аз скачам на едно място. Чакай. Не. Така, гледаме как Дени минава. Така, чакай. Давай. Яйце. Абе, мразя тая форма. Ага, успях. Тая овална форма на яйце, шибана. Давай. И. Така, давай. Бавничко е така, бавничко. Аз казах бавничко. Седа съм ти на ръката. Майко, аз съм ти на... О, я какво е там написано? Мисинг. Къде? Е там. Отиди там да... От по-близо. Да. Ние сме мисинг. Давай, аз съм човека. Окей. Къде си? Аре, да завъртим колелото. Я чакай да тук имам завъртане на колелото. Някакъв бутон пусна, видя ли? Да, аз го пуснах. Ту е капан. От едно нещо. Така. Окей. Спусък. Аре, бе, мъртвите яйце. Чакай, аз тук стоя, пазя, за да друго яйце да не дойде. Оп, за малко да падна. Господи, помилуй. Аз за малко да падна, Дени. Аре, бе, изпущаме. Господи, умря ли? Не това, ами и някой друг умря, като се опитва да се слуши. Оф. Да. Тук ли си? Да. Господи. Добре. Искаш ли как ти да си човека? Да. О, Дени, така се изплаших. Така.
Ух! Не сме ли умряли? Уя! Не. Окей, вече сме. Я искам да видя който е. Аз съм човекът. Давай, Дени, бързо! Не! Ливкам! Ливкам! Дени, ливкай! Ливкай! Чакай, че не мога да напусна. Добре, аз идвам. Да видя с кой ще съм. Не! Не! Моля, умри! Смърт! Смъртоносно! Айде. Така, добре. Дени, къде си? Въртатам се. Очень я те предупреждам. Влъстам. Аз не виждам, че ти пиеш вода. Хайде. Ето бързо. Да, добре. Дайте, да. Уа. Абе, къде отиваме? Така, добре. Добре. Добре, чай, не ми дайте чекай. Ето. Бам. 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 Хората умират от мене. Оха. О, чакай, стоп. Аха. Даре, аз може да трябва да тръгвам. Добре, сега умираме и тогава. If we gonna die, we so fucking cry. I just gonna die, no, Raya. Тя иска да пробвам просто по какви начин мога да умра. Мога ли и така? Да, мога. Благодаря ти, Дени. Ами така завършваме нашето видео. Благодаря за нагледането. И чао на всички. Това беше видеото с Roblox и кой къде е Дени. И с Денито. Благодаря ви за гледането и чао на всички.